Бъдещите майки са значки в градския транспорт. Кампанията се казва Бебе на борда и има за цел да накара околните да отстъпят място за сядане на бременните. Инициативата е на болница Шейново, Столичната община и Софийското метро. Статистиката сочи, че 85% от хората са на мнение, че бременната жена трябва сама да помоли да я отстъпят място в обществения транспорт. Нека проверим. Данните са от Лондон, но с 28-годишната здравка, която ще става майка през април, решаваме да проверим със скрита камера. Ще отстъпят ли място в Софийското метро? Пътуваме 4 спирки. Благодаря. Чакай. Благодаря. Отстъпихте място? Да, на бременна жена. На бременна? Защото е бременна. Аз съм на 67 години и ставам. Очудена съм и то приятно, защото за първи път хора ми отстъпват място в метрото. Всяка бъдеща майка напълно безплатно може да получи книжка и значка Бебе на борда от всички гишета на Софийското метро. Вече са изработени 3000 броя. Ясно е, че ако един човек не желая да отстъпи място на бременна, която е с корем, той не би го направил и заради значка. От една страна, голяма част от хората казват, че бих отстъпили място на бременна жена, ако обаче тя ги помоли. От друга страна, самите бремени пък казват, че не биха помолили някой да им отстъпи място, защото се чувстват неудобни. И тази значка решава точно този проблем. Официално кампанията започва утре.